Здравейте! В това видео ще ви покажа аз как съдя тикви стъпка по стъпка. За целта ще ни трябват ето тези семена и ето тази мотика. Така, сега ще ви покажа как се съдят тикви стъпка по стъпка. Значи първо взимаме мотиката. Взимаме мотиката и правим няколко ето такива дупчици. Само да го изкопая, пак ще се включа. Такива 7 дупчици, те са като гнезденца. По ваши предпочитания колко ще бъдат. Аз съм направил 7. В две лехички по... Значи, първата лехичка имаме по 3. Е тази лехичка. Втората лехичка имаме по 4. И след това трябва да вземем семето. Като семето слагаме по 2 семенца. Само да го отворя. Така, аз съм взел 6. Ще сложа 2 в тази лехичка. Трябва да са еднакви. 2 тук. Ето така. После 2 ето тук. Така. После още 2 тук. Сега ще взема още. Добре, те семената ми стигнаха точно. Но вижте какво направих. Опа! Ама това беше без да искам. Без да искам го ритнах. Следващата стъпка е да заровим всички гнезденца. Сега ще ви покажа. Малко ще ви пусна на забързан каданс. Хора, оказа се, че не са ми стигнали точно, затова ще взема още 2 семенца. И пак продължавам с заравянето. Ето ги, точно 2 семенца. Ето ги. Продължаваме. И с това сме готови. Значи следващата стъпка е да полеем. Като поливането ще стане, ще взема кофа. Ще напълня от бунара и поливаме. Така, поливането няма да бъде с кофа от бунара, ще бъде с ето този мъркуч. Така, започваме. Така поливам аз с ето тази струя. За да не пръскаме точно в самите семена. В самото насадено нещо. А и така леко да си капе. Ето там малко на лука. Добре, стигна и до лука. Супер начин. И така с всички гнезденца. Сега ще ви покажа как изглеждат нашите лехички с тикви, картофи, чесън, лука. Мали! Мали! Ау! Опа! Сгазих лука без да искам. Сега дали ще трябва? Ще се възстанови ли? Пишете в коментарите. Ще се възстанови ли този хубав, прекрасен лук? Смозна работа. Как може пък и аз знам, че има лук, точно върху него да стъпа? Това е брутален късмет. Това ви казвам е брутален късмет. Така, също, добре, това сега ще го оставим за друго видео. Също така полях ето тези 2 дръвчета. Това и това. Това е праскова. Това е череша. Още ме яд за лука, но сега започвам да прибирам инструментите. Също така, какво друго да кажа? То няма какво друго. Айде с малко пак ще се включа. Абонирайте се, за да възстановим лука. С камбанка, разбира се. И в другото видео мисля да съдат царевица.
Абонирайте се с камбанка, пръснете лайк бутона. И за сега така. Абе, и как мога да не се сета? Пишете по едно коментарче. Хаштаг тикви или пък хаштаг Бела. Например. Хаштаг Бела. И така, сега ще ви кажа тактиката за съденето и издикването на тиквата. Значи, както виждате, сложил съм я на сянка под това дърво. Ето тук. Да има сянка. И да расте някъде около есента трябва да се бере. Есента трябва да стане жълта, хубава, оранжева. Този сорт, който посадих аз днес, става хубава оранжева тиква, голяма. Насадих една цигулка. След малко мисля да насадя още, защото мисля, че това са много малко тикви. Затова след малко ще насадя още и ще ви покажа как ги съдя. За да кажем, че това е градинката с моите... Прекъсват ме. Стига. И това е моята Това е моята експериментирана градинка. Малка, но хубава. Да. Малка, но хубава. И другите тикви мисля да ги насадя ето тук, около дървото. Да, около дървото. И така. Пак ви припомням. Тук има тикви, картофи. Тук картофи. Тук чесън. Тук има тикви и тук има тикви. А тук имаме един лук. Да. Който го настъпих! Спокоен съм. Релаксирам. И така. Стига се ме прекъсвали, бе! Добре, хора, сега ще насъдя ето така, сега ще ви покажа. Ето така ще насъдя. Много ме прекъсват тия коли, бе. Ето така в една линия. И започвам да съдя. Добре, направих гнезденцата, обаче този път сега тиквите ще са цигулки. Няма да са такива едри тикви, ще са цигулки. Така, те също не са особени. Същите като нормалните тикви, само че са цигулки. По-извити. И тук насадих, заринах, даже колчето сложих, за да се знае къде е насадено. И така. Тук е градинката. И сега мисля да прибера инструмента, семената и още нещо ще направя, за да не стане толкова кратко видеото. Така, сега тук ще насипя тор. И така. Така, почвам да насипвам. Ще ви пусна на забързанка, да. Добре, баба ми каза, така да изсипа цялата тор. Така с мотика ще я разбъркам тук. Така. И почвам. Добре, сложих торта. Сега ще ви покажа. Тук сложих торта. Понеже тук ще има домати. И така. Така, хора. Аз мисля тук да бъде края на това видео. Ще ви кажа да се абонирате. Да праснете лайк бутона, обаче да се абонирате с камбанка. Да праснете лайк бутона, да пишете по едно коментарче и чао!